най-голямото ми разочарование е Аталанта като позиция и като игра. Ювентус на второ място, защото сезона, начина по който започна, аз в един момент си казах, тези хора ще са извън топ 10 едва ли не. И последното ми е по-скоро от носталгия към серия А за Дженуа. Здравейте, скъпи приятели, вие гледате канала Board the Game. Аз съм Ники, до мен е колегата Валерий Генов. Както беше и преди 24 часа, когато публикувахме видеото с детайлен анализ на сезона на любимия за Валерий Милан, т.е. шампионски, разбира се, което е най-важното. Може да изгледате видеото, разбира се, на нашия канал. Ние си оставаме на същата ливада, за да поговорим наистина много набързо. Искаме да стане по-динамично, като кратък обзор на сезона в серия А, Валери. Т.е. да определим позиция по позиция, кой отбор е на правилното място, кой е надскочил, възможности, очакванията при началото на сезона и кой съответно се е провалил с представянето си. Сигурен съм, че ще имаме и на някъде и места. Ще ни мръдват някъде прогнозите. Милан, не ги коментираме. Добре, искаш да почнем от върха. Ами да започнем. Айде от върха. Е, тъй като ще загубим хората, ако почнем отдолу, от дъното. Трябва да цъкат направо на края на видео. Милан, вече да, вече споменахме, че със сигурност надскочиха. Според мен на много хора мечтите. Да, Милан надскочи, очакваме. Давай натам. Ти гледаш втората позиция. Аз използвам телефона да снимаме, така че. Да. Втората позиция на Интер, честно казано, не ме изненадва, макар че ме изненадва, че толкова бързо Инзаги влезе в час, ако трябва да бъда честен, защото очаквах малко повече проблеми с овладяването на състава, влизането в ритъм и намирането на правилната формула, защото все пак не можеш да вземеш просто копи-пейст на Антонио Конте и айде ще правя и аз същото. Едно на ръка, че и то има доста голяма разлика в игровите им стилове, макар и в една и съща схема, затова доста пъти е ставало дума. Да не забравяме, че Лукако беше продаден миналото лято, имаше други промени в състава. Така че за мен също Интер е окей. Считам, че е окей, че не се е провалил, не мисля, че е разочарование. Тук говорим за представянето в серия, но все пак да добавим и двата трофея, които бяха спечелени. Това не е също малко. Да. Супер купа и купа. Нещата изглеждат окей. Осмина финал в шампионската лига. Копия, че точно Милан са шампиони от гледна точка на феновете на Интер. Поздрави за всички тях. Но за мен Интер е на окей позиция и това не е нещо толкова драматично. Да. Трето място. Третата позиция е за Наполи. Честно казано, мен ме изненада, че толкова дълго време бяха в битката за титлата. Те бяха лидери, беше... те нямаше загуба 11 кръга или точно нещо. Така, ако не беше онзи матч с Емполи, който го коментирах. Да. те им бяха една поредица от безумни... От страхотни резултати, да. Типичен стил. Аз даже в един момент си мислих, че Наполи е реалният конкурент на Милан, защото нещата отиваха в подобна насока. Но третото място предвид състава и предвид... представянето на отбора като цяло и че нямаха и проблеми с топ 4, да. Поне според мен също не е нещо драматично, нищо кой знае какво като нещо лошо. Ами предвид двамата от Наполи в последните години, аз също съм на мнение, че са си на окей позиция. Дори влизане в Шампионска лига за Наполи в последните години не беше винаги гарантирано, така че да. Струм и за тях това е доста добре. Четвърти Ювентус. Четвърти е Ювентус. По принцип, ако след години погледна на четвърто място на Ювентус, ще си помисля, че нещо се е случило с този отбор. Не е играл няколко мача ли. Аз очаквам но... да ти кажа. Есента в мига, в който Алегри напипа формулата за добра защита, защото в първите 10 кръга в Италия беше ужасяващо там, разграден двор. Но след като напипа формулата и започнаха да бият 1-0, 1-0, 1-0, аз си казах, че Ювентус отива към титлата. Тогава започнах да залагам за тях, но това беше ноември-декември. Имаш един момент, април, те бяха на 7 точки от първото място, тъй като и Милан грешеше, и Интер го правеше, и Наполи, и Юве се приближиха, но накрая пък и те... Загубата от Интер, ако не ме лъже паметта, или непобеждаването на Интер, поправим, ако бъркам, това им секна устрема. Може би, ако бяха спечели срещу Интер, тогава ще да станат и евентуално, може би, шампион. Аз си признавам, че преди началото на сезон казах много хора, Алегри се връща, Ювентус сега ще е бетон, взимат си титлата. И мен ме изненадва, че не мачкаха, както сме свикнали да казвам. Да. Добре, така че за мен по-скоро считам, че можеха да бъдат и трети и наистина началото на сезона да бъде по-силно, но явно, че там все пак става едно преизграждане на отбора и не са нещата толкова елементарни, колкото изглеждат отстрани. Да, има, особено пък като гледаме и селекцията им каква е. Извън топ 4 сме Лацио, нали така? Пети са Лацио, точно така. Лацио, който изненадваме, че с Маурицио Сари стигна до тук, да ти кажа.
Предвид един куп допуснати голова, аз мисля, че те са с... може би не са с най-много допуснати голова топ 10, но по, така, по спомени или са на второ или трето. И головата разлика не е кой знае колко добра, но... Но пък зрелищен футбол, зрелищни мачове и накрая пето място, което не изглежда зле и Сари успя да измъкне доста добре неща от този състав. Въпросът е, че там факт, колко ще му... Факт, отстъпление от преди, но там има и отстъпление от трансферите, също за което пък Лотито което го разкъсаха. Което си е дълги години фената на Лацио отлично разбират. Да, затова казвам, че Хари Худини е Симона Инзаги, който с тези като Патрик, Ладзари и така нататък правеше шампионска лига, осмина финал и финали за Купа на Италия и така нататък. Така че сега вече истината лъсна за нещастие на Лотито и на албанската свита. Добре, аз тук се чудя какво да кажа. Дали че Лацио надскочи? Май, честно казвам, ми е надскочил очакванията. Най-вече спрямо началото на сезона Лацио ми наскача очакванията с пето място. Ти? Okay. Средно, не, пак бих се съгласил, че горе-долу нещо или 5 или 6. Дали сега една позиция не ми е важно, толкова драматична. Е, важно е, тъй като 6-ти, я кажи. 6-ти е Рома. 6-ти е Рома, но там вече не ме изненадва толкова. Даже често казвам, очаквах... Мисля, че 6-то място е добре. Очаквах малко по-надолу, да ти кажа. А, ти дори защото, да, да. Аз мисля, че са добре. Надскочиха ми финала на конференците, там пък съвсем на гол очаквах, защото мислих, че Рома нищо няма да хвърли в евротурнирите, предвид, че това е трета по сила турнир. Но като може би Маурино видя, че нещата в първенството не вървят добре, какво ли си каза, бе, аз тук да опитам да бия Паук, Марсилия и тъна. Пет европейски финали, Балка. Да. Пет от пет. Той човека си обича европейските финали да, и знае. И да е първи, да е първи за нещо. Значи, аз много харесвам, набързо казвам да не се разливаме, но аз много харесвам в него, че той разбира начина, по който мислят дори хора като нас. Тоест, фен на Рома, като погледне историята, види там една купа на панаирните градове, ако някой не знае, купа на панаирните градове не е турнир разпознаван официално от УЕФА. Затова не се води голям европейски трофей. На времето си това, сега някои хора по-възрастни може да го правят, но това си е било един приятелски турнир общо взето. Не е било нещо чак толкова драматично като залог. Да. И когато Рома няма европейски трофей, а Лацио има, Мауриньо разбира тази цялата работа и знае, че може да е лига на конференция, но това е европейски трофей и той седи в историята на Рома. Точка. Факт. Аз иначе бях в началото, щях да се съглася с едно хубаво сравнение от Кориера дел Спорт за уморения гладиатор, който вече не знае как се печели. И аз си казах, ами натам отиват нещата, но гладиатора си знае. Възрастен, невъзрастен. Знаеш ли аз колко анализи имах шанса да коментирам финала, колко анализи прочетох, как нали, през целия сезон на Рома, различен отбор на Мауриньо, атакуваш футбол, зрелищна игра, 1-0, всички знаят после финала как се разви, Феенорд имаше шансове, но Рома си чакаше но да какво си това? Така че очаквах малко по-надолу да бъдат. Добре, сега, с слизане надолу в класирането си признавам, че ще ми бъде малко по-предизвикателно. Не, тук сме буквално с пълно изречение, няма какво да прекаляваме. Фиорентина, седмата позиция, хем ме изненадва, хем не. За мен е ми надскачат очакване. Защото... Нямах Италяно толкова бързо да... Ами аз в един момент, като вървяха толкова добре, бях сигурен, че ще са пети дори. Мислих, че ще вляза в Лига Европа, не за друго, защото просто отбора печелеше. Но знаеш ли, в един момент ми се натрупаха поредни мачове на Фиорентина и забелязах, че тези хора нямат хиксове. Или победа, или загуба. Само, че ти като не трупаш хиксовете точици от тях, и ето тия разликата с Рома, да. Например, за да си в Лига Европа. Ти чета, че Фиорентина е на окей позиция според теб, там където... Окей, да. Очаквах малко, наистина може би очаквах Лига Европа, едно ниво надолу, смислено с мъничко все пак, де. Добре, на мен ми е надскачат очакването. Не вярвах, че толкова бързо Италяно ще успе да наложи своя стил, атакуващи футбол и че... Тъй като има много отбори в Италия, дето играят атакуващи футбол, обаче и Емполи бяха така в началото за зона, за тях ще казвам малко. После като закъсаха в защита и катастрофа. И просто мъка. Си трябва стабилната основа. Осмо сега място... най-голямото разочарование е Аталанта. Осмо място, пари да ми беше дал и да ти кажа, ще са осми или ще са извън топ 4 или извън топ 5. Аз извън топ 5 не ги виждах. Така е, съгласен съм, разочарование и на мен е... Аталанта от едно време. Сами под очакванията, но сега ако съм Гасперин, ще дойде да кажа, Валери, ние сме Аталанта, ние кога сме се борили в историята толкова често да, с големите отбори, Шампионска лига, ние сме скромен клуб, нали, нещата, треньори като Гасперини винаги имат тази гледна точка, както им уидисва, както казваме в България, нали, така. Когато е в Шампионска лига, той казва, да, ние сме сред най-големите, ето ние сме страхотни, когато е извън тези челни позиции, когато има проблем, казва, ма ние кога сме били толкова... Ето няма проблем по принцип даден отбор да скърца, но въпросът е да не скърца твърде дълго. А въпросът е, че при горе-долу, айде в Шампион Шампионската лига добро представяне, добро, все пак не може да кажем, че е лошо третото място. След това и в Лига Европа стигнаха напред, преодоляха някакво стъпала. Да речем един приличен сезон. Въпросът е следващия обаче. Сега следващия, ако са 8 и са
няма да имат и Европа и са някакъв пълен провал, тогава вече наистина говорим за край на развитието. Само добавям, че имаха проблеми с контузии, често и имаше един период и Мориел и Сапата ги нямаше заедно, да. Иличич отново с психическите си проблеми. Тоест, защита имаше... бяха много зле. Защита имаше и там имаше много липсващи моменти, COVID в началото на сезона. Тоест, това не са оправдания, има защо Аталанта да отстъпи в края на сезона, тъй като Аталанта и в предишния сезон имаше такива моменти, после намираше себе си, успяваше отново да намери ритъм в играта си и да изгради отбора. Сега това не се получи. И друго, което искам да добавя, че Касперин продължава да има такива проблеми с демонстрирането и налагането на своето его срещу футболисти. Има някакви конфликти вътрешни, да. Появяват се често. Да видим дали това в дългосрочен план ще се отрази или Касперин все пак ще продължи. Но пък той предвид на какво ниво изведе Аталанта, не мисля, че там някой да, няма кой да му се сърди. Позицията. Той стадиона реално погледнато все едно той го обнови. Той се дължи на него. Той го обнови. Точно така. Да, но най-вече ще трябва да работи в, и в атака, но най-вече в защита и вратар. Аз признавам се, че Мусо не ми е бях вадил статистика за процент спасявания, сравнява го с вратаря на Леверкузен, когато беше матч от Лига Европа и ми направи сериозно впечатление разликата. Нали, да, иначе все пак целият този защитен вал трябва да претърпят корекции несъмнено. Ако нашите зрители чуят една такава елегантна джаз музика, тя идва тук един коктейл, който се провежда в близо. Но пък е идеален фон. Но да, доста добър фон, надявам се така. Жалко, че няма малко хора. Италиански такива реплики от време на време, но нищо, ние ще си ги представим. Може да му свира да и от тук на сетне, да, наистина. Отиваме към девети отбор Верона, който надхвърли всичките ми очаквания. Аз очаквах да са от топ 10 отдолу. Започнаха с Ди Франческо, смениха го след третия кръг. Тудор дойде и то след силния сезон с Юрич миналата година, който напусна в посока Торино от девето място. Джован Семенов кара над 15 гола, Капрари с невероятен сезон, Антонин Барак, кой имаме по крилата, Фараони, Дарко Лазович, Тамес. Да. Изобщо е един куп страхотни... Факт. Направи ми на мен впечатление точно за как футболисти, които до онзи ден са били 3 евро, сега струват 35 да. Поне. Вдигнаха им. Но Тудор е... Аз признавам, че не ми е от най-любимите треньори. Така, обаче и в Удинезе свърши супер работа, и тук свърши супер работа, и реално погледнато човек копче не мога да му кажа. И даже ако в последните 3-4 кръга не се беше отпуснал, даже Верона можеше да стигне и като даде, гледам класирането и по-надолу. Да, там си натискаха за Европа. Десети завършиха. Десети е Торино, който също надскочи нещата, при положение, че предишните сезони си се борил за оцеляване. Абсолютно. И изведнъж си десети, спокойно, кротичко, без напрежение, извадил си един от най-желаните защитници в серия, извадил си някои от най-добрите халфове. Атака, имате един собственост на Милан там, Томазо побега. Да, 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 точно. Този не го казахме в видеото за Милан, сега е момент. Нека си се обиграва още в Торино. Двама хървати, Тудор и Юрич на 9-та и 10-та позиция. Юрич с влизане в Торино, все пак Верона, Торино спрямо Верона все пак е по-реномирания клуб. Факт, това е така. Много добре знаят. Така че Юрич това му беше стъпка в правилната посока и успя много бързо да научи отбора да играе това, което той иска да вижда. С тази лична защита, преса по целия терен, ученик на Гасперини все пак. Да, да, супер си беше представянето. Според мен повече от това 10-то място щеше да е чудо. 11-ти сме на... 11-ти е със Соло. Тук си признавам, че съм разочарован като цяло. От... Също. Сега, също позицията не ми е изненадваща. Може би окей, но спрямо игра, спрямо резултати, днес биеш Емполи 3 на 0, следващия кръг падаш от, от Калери с 0 на 5, нали, малко ми е шанта в сезон. Ми казват, за мен със Лово вече отбор, който се вижда, че това е бизнес модел. Тоест залага се на атакуващ футбол, да, той остава отбора в серия А, достатъчно много точки печелят. Супер са Распадори, Фратези, Скамака, всички младоци, Максим Лопес и така нататък, Метра Оре. Страхотно. Обаче за мен със Лово продължава просто да играе с идеята да развива футболистите и да ги продава след това на добра цена. Да. Със Лово, според мен, ако вложи повече усърдие, по-здрава игра в защита и има по-добри футболисти там, според мен със Лово отбор, който и предвид офансивния си потенциал, трябва да се бори за Европа и да играе в Европа буквално всеки сезон преди това, което показва в атака. Докато със Лово накрая го обръща на просто едно... Не е проформа участие, зрелищни мачове, но някакси не мисля, че има човек фен на италиански футбол, който гледа сериозно на Сасуоло като отбор, който ще направи 10 поредни победи. Или ще бие последния в класирането на 100%. Но ако направят всичко това, което ти каза, тук виж, има и повече фенове на Сасуоло на Мапей Стейдиум от гостуващата гитка. Това също на мен, защото това е. Аз разбирам, аз дори нелепо. Го казах и в това видео, което направих преди края
края на сезона, казвайки, че Милан ще бъде шампион според мен, казах го, че този стадион ще бъде пълен за последния матч при всички положения. Което обаче от друга страна, сега замисли се, ако не беше със Ломо, мисля, че на 18 от останалите 19 отбора нямаше да се позволи подобно нещо. Щяха да са отвън. Да, щяха да са отвън, да пуснат 5-6 хиляди човека, айде 10 максимум. Те обаче ти кажа и с Верона на Бентакоди си бяха поизпълнили. Верона на Бентакоди, на Олимпико имаше, изобщо феновете на Милан този сезон бяха. Този сезон... Изумително. Така, 12-ти са Удинезе. Аз съм нагоре. Тук да ти кажа, очаквах малко повече да стигнат нагоре в класирането, но преди, че в един момент даже бяха зоната на изпадащите близо, много близо, пак мисля, че 12-та позиция е прилична. Аз ясно, казвам, че нямат кой знае какви футболисти, които да кажеш, взимам го... Да. Но за мен са по-добре, тъй като смениха треньора, Лука Гот се махна, Чофи, неговия помощник, го наследи. Той успя така да задържи отбора на добро ниво, така че окей, година, замисля, че е приличен, прилично. Се бойте с изпадане, не прилично. 13-та позиция стигаме, тук очаквах много повече, Болония. Ако трябва да разменям позиция, ето, например, Болония би ги пратил на 8-мо място вместо Аталант. Заради състав, треньор, знаеш си го, Сабатини ти още в началото на сезона, няма проблеми, дал ти е гръб, дал ти е карт бланш, треньора си върше добре работа, започнаха и много добре. Аз си спомням първите матчове в септември, коментирах Болония Лацо 3-0. Да, те ги разпиляха. И играеха страхотно, казах си какво ще прави тази Болония. Да, така. И отбор с традиции все пак, да не забравям. Разбира се, аз продължавам дори с традиции от България, имаме и български представители. Да. Аз продължавам да твърдя, че Болония предвид състава си, трябва да бъде и вярвам, че трябваше да бъде на по-висока позиция, така и последните сезони. Сега този пак се закрепи по средата, беше окей, и предвид какво се случва с Михайлович. Трудно е да критикуваме и да правим някакви гръмки такива изказвания, че нещо не е наред, но мисля, че и трудно може и той да бъде обвиняван сега. Да, разбира се. Но иначе мисля, че от този състав на Болония може да се изисква и повече. Може със сигурност много повече и може би тази 13-та позиция ще им е обица на ухото. Емполи е 14-ти. Мен ме изненадва, че са толкова нагоре. Признавам се, че бях от тези, които ги броях за изпаднали. Заради първата половина на сезона играха атакуващо. Всеки ги биеш. Да. С изключение Ювентус, които Емполи ги биха в Торино, но всички останали ги биеха. Играха да атакуваш футбол, имаха добри моменти, изненадваха съперниците, всъщност те там си натрупаха точките и след това вече в края на сезона стана една серия от, мисля, че около 17 или 18 мача без успех. Без победа, да. Така че те свършиха, за щастие, самия Андреа Цоли го каза, те си свършиха работата по-рано. И след това да не беше толкова да драматично. Този лукс. Да. Там вече се биха Наполи и той им беше пилот. Да. И въобще ни беше, който играе на хазартни игри и знае, че Емполи си падат, домакин, гост. Да, падат си и то в почва. Залага си сигурна работа и готово. Останаха и 15-та позиция на Сампдория. Тук ме изненадва, че е толкова надолу, защото все още считам, че в Сампдория има не лоши играчи. Да, не са, както обичат да казват в игрите, топ quality, но не и 15-ти. На всичко отгоре бяха почти до последния момент в битката за оцеляване. Нали, малко ми е... Ами така е, просто... Тумъч. Ами, аз съм разочарован, тъй като за мен Сампдория продължава огромно уважение към Колярела, към Кандрева, към Капуто. Но освен Кандрева и Капуто бяха успешни в този сезон. Но Колярела вече се вижда, че да, той се държи страхотна физическата му подготовка по същия начин, като Ибрахимович. Поддържа се в кондиция, но Колярела вече просто си отстъпва мястото. Трябва Сампдория да погледне към по-опитни, към по-млади играчи. И ми се струва, че това е пътя, иначе да не стане съдбата на Дженова. Факт. Може би и там нещата около президента Масимо Фереро, може би... Задържаха го, той трябваше да продаде клуба. Трябваше да се продаде. Може и това да е оказало някакво влияние на инвестициите, конкретно за трансфери, за зимния трансферен прозорец, но със сигурност 15-та позиция да трепериш до последно не е окей. Особено пък за град като Генуа. 16-та позиция е Специя. Тук, горе-долу, там някъде. Трети пореден сезон, Пенита, с Тиаго Мота, какво бъде? Да, мен ме изненада, признавам се, Тиаго Мота ми беше страшна изненада. Аз мисля, че са пътници с него. Но, доколкото разбрах, той няма да остане през следващия сезон. Поне такива информация имаше. Да, разделя се специално. Но ме изненада, че изобщо докретваше до тези позиции. За мен изненада, тъй като имаха трудни моменти, но считам, че са на прилична позиция, преди че имаше по-слаби отбори от тях. Така го казвам. Чудото, за което аз ти говорих тук в редакцията, 17-ти Салернитана. Ние си говорихме, да. Аз съм много доволен от това. Тъй като той я даш по южните... фамилия на първото ти име. Да, мята, маратонки. Който не знае за Давид Никола да му прочете историята, той си заслужава едно отделно видео. Сам човека с много трагични ситуации в живота му, загубил е един от синовете си и така нататък. След това направи такива чудеса, че
не знам, настръхва ми козина, така се казва в такива моменти, тъй като има някои неща, които не могат да се опишат с думи. Страдаш в едно отношение, след това в футбола такива неща му се случиха, такива чудеса натвори с Кротоне, Дженуа, Торино, сега и с Салернитана. И се си ти замесен в тези мачове. Между другото, помня Кротоне, ами, Лацио. Аз за това казвам, че тези мачове ги обожавам толкова много. Знам битка за титлос, където обаче емоцията на тези хора, които гледат мачовете с Салернитана в края на сезона, знае за какво става дума. По 30 000 на стадиона, подкрепа от първа до последна минута, ама млади, стари, всички са едно, ама уникално. Това е футбол, аз настръхвам. Да, да. Не, наистина беше страхотно и още повече, че отбор с традиции, нали, не е някой, който е пръкнал се сега във футбола и да, идва. Сега, нали, има някои по-скромни отбори, които идват от серия Б през следващия сезон, да речем се без традиции, нали, да. На такъв трудно ще настръхнеш и заради историята. Така, говорим и за тенската подкрепа. 18-та позиция на мен ми е изненадващо, че все пак Калери изпадна, имайки преди, че започнаха прилично сезона, добре, но втория сезон, да, и... втория полусезон направо беше... И вместо Мадзари да ги стабилизира, те да. Още повече... Тотално фиаско. Имах няколко мача, които успях да коментирам и да, е много мъчна, нищо. Много наистина, мъчна. Особено пък в предни позиции имаш все пак някои хора като Жоао Педро, Паволети и Кейта. Да. Не казвам, че са Dream Team и трио Неймар, Меси и Суарес, но пак ти вършат работа и, за някакви голове. Като халфа, пак за мен, като състав, да. Калери си има място. Да, дори ето, имаш Рок. Окей, контузен дълго време. Марин много го харесвам също. Гастон Перейро имаха... Да, имаш и по фланговете, не е лоши. Изненадваме, че изпаднаха. Да, да. За мен честно казано, разочарование. А и един от така по-екзотичните отбори заради дестинацията, на която се намира. Да. 19-та позиция ми е най-изненадваща от цялото класиране след Милан. Тук имаме сериозни разминавания. Добре, ето един път и ние да имаме по-голямо. Имаме и други такива. Ние ще направим една табличка. Но да ти кажа, Дженуа не очаквах. Може би нямам много така... Признавам се, че тази година не съм се сблъсквал много с тях като мачове, да гледам, да коментирам или анализирам, но ми е много мъчно. Сега, нали, да не го на фона на тъжната музика, да не пускам, нали, сълза. Не може да я успокояваш. Нещата... Не знам, мен ми е жал, че няма да има дерби, няма да има един от традиционните отбори в серия А. И за какво на фона на... Монца, нали? Не знам, моите уважения. Да, голяма загуба е това, факт, но в Дженуа и това много хора в Италия, радвам се, че го казаха и от експертите, сами си виновни. Това е четвърти или пети сезон, в който Дженуа е в тази позиция. Три кръга преди края, изобщо през целия сезон, да е мъка, да е на ръба на оцеляването. Имаше едни много такива странни последни кръгове в последните години, в които Дженуа с една особена лекота печелеше някои точки и мачове, които създаде така брожение, да кажем, в Италия сред тифозите, които не бяха доволни от такива мачове, които изглеждаха странно като изиграване и развитие. И сега просто Дженуа си намери майстора, както казваме ние в България, за мен. А и като състав, честно казвам, не мисля, че имаше впечатляващи фигури. Да, не е да си кажеш, този е задължителен, трябва да го вземеш и така нататък. Ама пък серия Б, се върнат. Ние си обичаме и серия Б. Да, и остава последната позиция на Венеция. Тук може би единствено би ги разменил да са 18-ти вместо 20-ти, да не са на тоталното дъно. Ей, тук имаме разлика. Но пак щяха да си изпадащи. Не, аз съм изненадан, че не оцеляха, защото имат... Да, ти вече каза за американските собственици покрай видеото с Милан, че какви са ти опасенията и те как действат. Но там американските собственици наистина искат да инвестират в Венеция. Всички знаят какъв град е, как си заслужава. И имаха един доста добър период и бяха далеч от зоната на изпадащите. Просто края на сезона им беше потресаващ. Фиаско, абсолютно фиаско. Аз помня даже първите матчове, как да, така и с големите отбори и бяха спечели срещу Рома и срещу другите отбори. Така доста трудно се даваха, така да се каже. Но реално погледнато единствено би ги променил са пак изпадащи, но примерно 18-ти. Ако трябва, иначе, ето, понеже ти спомена по-рано обобщение, най-голямото ми разочарование е Аталанта като позиция и като игра, Ювентус на второ място, защото сезона, начина по който започна, аз в един момент си казах, тези хора ще са извън топ 10 едва ли не, и последното ми е по-скоро от носталгия към серия А за Дженуа. Еми, окей, повече какво да кажем. Това е нашия кратък обзор на сезона. Искахме да обърнем внимание на всеки отбор, не само на грановете, защото всички отбори си заслужават уважението. Еми, ще кажа благодаря за 34-ти. Ами, за мен е удоволствие. И за мен е удоволствие. Пак си говорим заедно. Дано и за нашите зрители било удоволствие. Ако ви харесало видеото, знаете как да го оцените, коментирайте, споделите, кажете ни вие какво мислите за нова серия, може би какво очаквате от следващия. Вие как видяхте позициите на отборите, кой ви разочарова, кой ви впечатли, кой за вас се справи спрямо вижданията ви още в началото на миналото.
миналия сезон. Знаете, че в коментарите може да ни споделите каквото искате, ние ще му обърнем внимание. Винаги с огромен кеф. Чао и до следващия път на Борда Гейм.